Здравейте, това е подкаст "Всеки го вълнува" и днес имам гост. Гост може да се представи. Здравейте, казвам съм Максим Раков, на 40 години съм и съм зависим Добре, от какво си зависим? от много неща. На нас такива като мен викат многогамно зависими. От всякакъв вид психоактивни вещества. Като започнем от алкохола и да свършим с бързите наркотици. Аха. Добре, може да ни разкажеш за алкохолна зависимост, какво представлява? Да знаеш, че това е зависимост, когато не можеш да изкараш без алкохола един ден. Тя не се започва от днес за утре. Това е един дълъг процес, който се формира, смея да кажа, с месеци, години. Но знаеш какво установих? Ние не сме зависими, защото пием, а ние пием, защото сме зависими. Такива като нас не можем с една, но можем без една. В смисъл такъв сега, ако удари една бира, отиди то. Да се вика, отиди коня уряката. Ще влява в някакъв запой, който не знам как ще приключи. А при теб колко дълги бяха запоите? Целогодишни. Особено напоследък в годините на пандемията, нали всички я помним. Тогава стана нещо ужасно. Но започна са много отдавна. Смея да кажа, че съм си употребявал цял живот. Като, нали, пак казвам, този процес се формира в времето и аз не съм зависим, защото съм пил или употребявал, съм употребявал или пил, защото съм зависим. Нали, зависимостта има поведенчески характер. Всичко, което правим, нали, го правим с една единствена цел да се почувстваме добре, защото ние ни се понасяме в кожата, такива каквито сме. Ние един вид не влизаме в една нашата така виртуална матрица, където аз се чувствах като нея. Примерно, там, нали... Да. Житейски примери да е по-ясно. Да, съвсем обикновен пример. Още от някакви мои тинейджърските години, повечето ми приятели, примерно не им беше проблем да отидат да заговорят някой момиче. Аз винаги съм се чувствал един потиснат, несигурен в себе си. Тоест все нещо не ми е харесвало на мен. След като ударя 2-3 глътки вино тогава, нали, като по-така тинейджър или едно шотче водка, моят, нали, допамин се качваше на нивото, което съвсем е обикновено за един средностатистичен човек. И аз тогава придобивам някаква смелост и отивам го правя. Но това е една дълга... Знаеш сега, откъде да почнем, кажи? Мисълта трябва да почна от много отдавна, от едни такива медицински термини, които, нали, малко или много хората да придобият защо го правят. Представа. Мисля, по-хубаво да обясняваме по-лесно, защото не всеки човек близо до психология или до термина. Да. Толкова... Добре, можем така. Добре, кога започна да пиеш? На колко си бил? За първ път съм опитал алкохол на 12 или 13 години в един детски лагер, нали, такъв летен, където по-големите, по-възрастните батковци са пили едно вино, някакво там домашно, някакво измислено вино, ефтино. Аз тогава се напих естествено с 2 чаши, повръщах по цяла вечер, се събудих и казах, аз повече няма да пия никога през живота си. И преди 4 години, съответно, нали, ми беше последното пиене, ама което пак преди това, нали, още 2 години, просто ми разказа играта. В смисъл, точно алкохола, нали, както бях казал по-рано в годините на пандемията. Хората, нали, стигнах до такава ситуация, че хората през нощта стават да пият вода, а ставах да пия водка. А дали ти си имал треперение на ръце? Естественото, не само на ръцето, цялото тяло просто не ти е подвластно. В смисъл, ти докато не вкараш алкохол, това вече трета стадия, когато ти имаш физическата тая зависимост, тялото ти има нужда, нали, за да функционира. Да, за да функционира нормално, така да кажем, ти просто изпитваш тази физическата нужда да приемаш определено количество алкохол. Като имаш предвид, че ниските градуси вече не ти влияят. Смисъл, за мен бирата или виното бяха като вода. Аз буквално тогава спрях да пия вода и се наливах с бира. 6, 7, 8, 10 кенчета на ден, нищо не са за мен. В
Мисъл, аз се чувствам добре, аз се чувствам нормално и хората мислят, че аз съм си такъв, когато съм пил. В дните, когато, разбираш ли, в дните, когато аз се опитвах да спра, защото аз знаех, че аз имам вече някакъв проблем, то почва да ми пречи. Аз тогава работих в един сервис, нали, в пандемията, за коли. Мисъл, аз буквално не можах, от сутрин до обяд не можах да оцеля ключа, нали, в болчето, не можах да го вкарам, такива тремори имах. И постоянно измислих някакви неща, примерно казвам на началника, отивам за цигари, отивам, взимам си цигари, взимам си едно патронче, изпивам го на екс, връщам се, добре съм. А за човек, нали, за нормален човек, да изпиеш 200 грама водка на екс, той ще е много пиян. Пак аз, когато не съм пил, хората ми викат, котима. Когато отида, нали, си взема дажбата, ето, той е нормален. Мисля, така са свикнали с мен, разбираш, и те даже не са подозирали, или поне аз така си мислих, че не са подозирали, че не си личи, че аз съм пил. Но най-вероятно, особено в последните вече месеци, аз продължавах да си мисля, че никой не забелязва, но вече всички тогава, нали, бяха наясно, че аз имам големи проблеми с алкохола. Аз сутринта ставам, си карам детето на училище, на градината, минавам през магазинчето, взимам си патронче. Аз така функционирах. Нали? Връщам се към сервиза, защото то беше в един квартал пеша. Минавам, взимам си едно кенче бира с кафе и сядам с началника. Той пие кафе, аз пие кафе с бира. Но той не знае, че аз предварително вече съм вкарал 200 грама водка. Дали ти си стигнал дъно? Аз не съм си стигнал дъното, аз съм го счупил. Колко пъти? То се чупи един път. Значи, знаеш кога истина съм разбрал, всеки човек има два живота и вторият започва, когато разбереш, че всъщност е един. В най-такива гадните, нали, състояния съм правил много глупости, които не се оправдавам по никакъв начин, но първо започваш да разбираш в трезвостта си. Що за глупости, що за състояние, що за поведение си, нали, показвал на окружаващи хора. Особено много страдат тези, които са близките ти. Как реагираха на това? Бившата ми жена, нали, постоянно ми намилваше, ти имаш проблеми с алкохол, ти имаш проблеми, дай да правим нещо. Пак аз настоявах, що трябва да имам проблеми, погледни, всички пият. Защо аз не мога да пия? Да, само че всички си знаеха мярката. Аз от такава съм опериран. Щом има алкохол на масата, трябва да се изпие. Щом свърши, аз още не съм препаднал, трябва да се отиде да се вземе още. Разбираш ли? Дали това беше причина да се разделите? Естествено, само тя си знае през какво е преминало, защото аз повечето дни не си ги спомням. Разбираш ли? Дай да започнем от по-ранната, нали, възраст. Да кажем така. Аз винаги съм се обичал да пивам. Нали? И понеже съм рускоговорящ, и те всички са ми викали, то спи като руснак. Вярно е така. Всички нормални хора се сипат, нали, 100 грама, да кажем, голямо, и си го цоцкат. 30-40 минути, 1 час. За мен нямаше как да стане това нещо. Аз бързам да се напия. Аз бързам да вляза, нали, в тази кондиция, където да се чувствам за себе си добре, такъв какъвто съм. Но това са всичките ми лъжливи мисли, които ми диктува болестта, зависимостта. Разбираш, цялата истина е там, че това, което установих, аз не казвам, че не твърдя, че е така, но това е едната от теориите, нали, според които учените нас, такива като мен, диагностицират с, нали, МКБ-10, това е термина на заболяването, зависимостта. На какво се дължи? Нали, нашата зависимост се дължи на нашите биохимични процеси в мозъка. Сега ще се опитам да обясня на простичък език. Дай да кажем така. Ти зависима ли си? Не. Ти нямаш проблеми Не. с нищо, нали? Ти можеш да седнеш да си пиеш 1-2 чаши вино, да станеш да си тръгнеш. Възможно, да. Нали, в смисъл, няма никакъв проблем. Ти нямаш нужда още до припадък. Нямаш такива проблеми. После можеш да не пиеш 1, 3, 5, 7 дена, 1 месец, не ти прави проблем. Нали така? Така. Ще обясня защо. Според едната група на учените, зависимост, ние се раждаме такива. Защо се раждаме такива? Защото имаме блокчета в, нали, мозъка, които са увредени. Тоест,
Нали, има ензими, които правят хормони на щастие, на задоволение, на радост и на хубавите емоции, такива като допамин, ендорфин, сиротоцин, сиротонин, да, и още един някакъв. О, да, какво беше? Добре, както и да е. Окситоцин. Окситоцин, Дофамин, точно да. така, да. Добре, оправихме се. Да. Нали, тези 4 ензима, те отговарят за хормоните на щастието, За да си добре. за да се чувстваш окей, нали, в тялото си. А такива като нас се раждаме точно с увредени блокчета, които отговарят за произвеждане на тези хормони. Тоест, за средностатистичен човек, ако на него, нали, неговите блокчета произвеждат 50 точки от допамин, и той се чувства съвсем нормално. На него не му прави впечатление, че има някакви дефекти. Той няма смисъл. Всеки човек е индивидуален, всеки човек е уникален за себе си, всеки човек е перфектен за себе си, нали? Такъв какъвто е. Той се приема такъв какъвто е и всичко му е наред. Живота му върви. Върви му приказката с хората, върви му, нали, спори му работата, телефона му и не най-новия 17 Pro iPhone, боли го фара, нали, той работи. Той за да се чува с други хора. Кара кола там 2010-12 година. Става, да. Става, от точка А до точка Б. Нали, задоволена, призадоволена с това, което, нали, има и притежава, защото биохимията му работи добре. Какво не трябва на хората? На всеки му различно. На всеки му различно, така е, но в общото. Да имаш къде да спиш, да имаш кой да те посрещне, нали? Да имаш какво да едеш. Мисъл, базовите такива. Естествено, всеки човек си има някакви амбиции и така нататък, нали? Но както и да е. Тези нормалните средностатистични хора са с 50 точки. Решихме го. От въздуха взимаме. Добре. Такива като мен, аз съм увреден, моето производство не произвежда повече от 35 точки допамин и другите ензими. Аз повече от 35 точки не мога да произведа от малък. И това съм го разбрал, нали, в програмата на анонимни алкохолици и, нали, работа с други психотерапевти и така нататък, че зависимостта има поведенчески характер и тя се дължи точно на тази липса на допамин в моят мозък, в моето тяло. И аз съм зависим не от алкохола, не от други, нали, психоактивни вещества, аз съм зависим от тази разлика, която ми надбавя точно психоактивното вещество по най-бързият начин. Нали? Аз мога да си ги надбавя при всякакви ситуации. При всякакви. Нали? Аз съм бил състезател нали, рали състезател като малък. Аз съм се занимавал с такива спортове като стрелба, с бойни изкуства, защото там навсякъде ми се произвежда допамин, адреналин и така нататък. И аз се чувствам окей, аз се чувствам добре. Аз от малък, като си спомням, от малък, аз винаги съм бил инициатор на всякакви глупости. Буквално. Защо? Защото аз съм си търсил тази разлика, но аз тогава не го знаех. Мисля да отидем да окрадем черешите на комшията, примерно някакви глупости да правим, да минават рейсове и ние да ги фърляме с яйца и да бягаме, нещо да си докарам, нали, тако изкуствено, точно тези хормони, точно тези ензими. Така, в момента, в който съм се докопал до алкохола, аз съм разбрал на подсъзнателното ми ниво, че това е най-якото горило за допамин. Тоест, сега, ти си с 50 точки. Случва ти се нещо, някаква гадна ситуация. Удари човека с колата. Нали така? Супер. Помниш, нали? Скоро ти се е случило. Така, от 50 допамина ти е паднал на 40. Това са нормални неща. Смисъл, живота, нали, черно и бяло като клавишите на фортепиано. Това е трудно за приемане. Да, но е факт. Да бъдем искрени. Така, ударил те човека, паднал ти допамина, разстроила си се, депресира се, сега излишни разходи, не знаем си какво, нали, нова кола, гадно. Ти си паднал на 40 и се чувстваш зле. А аз съм по дефолт на 35. Постоянно. Мисъл, постоянно в главата ми, нали, тук вътре в гърдите една тревожност, едно неприемане. Как мисли един зависим точно това? Да, тревожност, едно неприемане, едно неразбиране, аз все съм неразбран, целият свят е срещу мен, аз съм някакъв никадърен, някакъв... Аз не съм за този свят.
Разбираш ли? И постоянно едно депресивно състояние, гадно, тревожно и не се понасяш. Защо? Нали, психологията, медицината го обяснява точно с това, с липсата на допамин. И аз не мога да си го надбавя по никакъв начин. И в момента, в който съм разбрал, че алкохола ми помага, как работи алкохола, как се развива зависимостта и да поговорим според нали, тази моята теория на 50 точки и моите 35. Сега, представи си, че тук има турбичка, вътре в нея има силиконови топчета. За да е догоре, нали, тук горе, да кажем, горната граница е 50 точки. Моето е тук. В момента, в който аз приемам психоактивно вещество, аз стискам тази турбичка. И топчета се качват на 50. И аз се чувствам като теб. Окей. И тогава аз на подсъзнателното ниво разбирам какво е да си добре. Какво е да се чувстваш нали, добре в кожата си и да се приемаш такъв какъвто си в този момент. Обаче аз през целият ми живот толкова съм как да го кажа, не съм се затъжал, толкова съм прижаднял за това, за тези емоции, нали, за това усещането да съм добре. И аз не мога да се спра, защото аз знам, че утре пак ще е същото. В момента, в който съм приел една чаша бира, съм го дигнал нали, от 35 на 50 за първия път. Това е. Обаче аз не съм спрял, аз взех още една, трета, четвърта, пета, до припадък. От алчността ми, точно за това чувство и нали, че знам, че утре отново ще е гадно. Оттам, нали, в момента, в който спирам да пия, смисъл на другия ден, по другия ден, ръката се отпуска и топчета се връщат на 35 точки. Обаче в продължителния период на времето, с години ти говоря, всяко едно стискане, нали, при всяко едно стискане топчета се качват над 50 и изпадат едно по едно. Изпадат едно по едно. И във всеки път, когато спираме да пием, те падат не на 35, а на 33, на 32, после на 30, дупка. на 28. Разбираш ли? Затова на зависимостта ни се вика Коварна. Коварна е едно на страна, това е ясно. Прогресиращата, да. Прогресиращата, защото толерантността на тялото ни расте с всяко едно нали, употребяване. Тоест, в началото, ако съм бил на вино, то после това вече не ми носиш такова удоволствие, защото от 35 аз съм паднал на 30 и трябва да пия вместо една чаша две. Образно ти казвам, после вместо една бутилка, две бутилки вино, което не ми е окей, надуваме, не знам си какво. И аз дигам градуси. Тогава почвам да пия 100 грама водка, примерно. Водката по-силно от вино. Това като разликата между нали, бензинов октан 95 и 100. Водката е 100 октан. Бум, гърмиш. Кеф 100 грама ми достатъчни. От 30 ма дига на 50 отново. Обаче с времето отново от 30 се паднаха на 25. Аз трябва да дигам количество. И така става един порочен кръг. Става точно тази прогресираща болест. Тоест тук вече се включва и самата физическата зависимост на тялото. Тук вече се появяват нали, уврежданията от алкохола, които нали, носят пагубни последици за тялото ти. Какви твоите беше увреждания от Както алкохол? при всеки един човек. Нали, оголемен червен дроб. Да ги изброим. Да, оголемен червен дроб, неадекватно мислене, тремори, защото водката, нали, тя, примерно алкохола, какъвто да я твърде, той намаля кръвните съдове, които т.е. намаля притока кислород към мозъка. Оттам започват уврежданията, всякакъв вид. Ти ставаш неадекватен, ти не можеш да мислиш добре. Ти даже, примерно след запоя, ти няколко дена си неадекватен, ти не мислиш окей. След като съм излезнал от нали, този порочния кръг преди 4 години и 1 месец, на мен ми трябваха, смея да кажа, 12-16 месеца да дойда на себе си. Т.е. да си изчистя тялото нацяло на това нещо. Обаче там идва едно друго нещо. Аз целият си живот съм бил в употребление. Я алкохол, я още нещо. Целият ми живот. Съм на високи градуси. И в момента, в който спрях, аз тогава бях на 36 години, в момента, в който спрях, тогава първо трябваше да се запознавам със себе си. С такъв какъвто съм. Трябва първо да се приемам, да разбера какво ми има, да го приема и да продължа напред.
даже може би не продължава, да започна нов живот. Започна да живее, да. Но това не е, това в смисъл болестта е коварна, но по същият начин като с диабетиците, в момента в който приемеш, ти си болен, разбереш, че имаш така наречена алергия към психоактивните вещества, защото тялото ти и умът ти почват да реагират по съвсем различен начин от този на всичките останали хора, които могат да си позволят да пият 1, 2, 3, 5, да се напият една вечер, после с месеца да ни поглеждат към алкохола. Ние не можем така. В момента, в който го приемаш всичко това, просто започваш да живееш по нормален начин. Като диабетик, който диагностициран примерно с захарен диабет, той е длъжен да се съобразява с определени неща, за да си продължи живота напред. По същият начин сме ни. Приемаме такива, нали, такива каквито сме, приемаме са, взимаме си някакви мерки и продължаваме живота. Сега, докато те послушах, сетих си за един въпрос към теб. Дали ти си имал такова? Аз никога няма това да направя. Обаче ти си го направил и прекрачил и така нататък. Ама това е нещо нормално от ежедневието на един алкохолик, в смисъл. Аз повече никога няма да пия. Така, първо, просто да покажеш как тези граници ти си ги прикачвал реално. Как съм ги прекрачвал? Тези границите ли? Ами в момента, в който си казвам повече никога няма да пия, ставам след половин час, отивам и се взимам. Без да се замислям. Пия и си казвам, това вече в последните стадии, нали, в последната стадия, там последните месеци. Последните месеци, като кажа, визирам 1 година. Аз просто се проклинам, ставам сутринта, проклинам се, казвам, че повече никога няма, спирам. Наистина, може би няколко дена успявам да стоя трезвен. Успявам да ни посегна към алкохол, защото, нали, жената, децата тогава... Да, имам голям стимул, нали. Да си трезвен. Да съм трезвен. Обаче, за жалост, болестта е много, много, много по-силна от всичко останалото. Целта е на болестта е да те убие. Дали ти си това разбирал? Тогава не съм го разбирал. Разбирам го сега в момента. И това нещо ми спасява живота в момента. Мисля, че някой път не ми са припивали. Значи алкохолик, който е спрял алкохола, ако ти каже никога не ми се припива, лъже, да знаеш. Значи направо на прага на пробив. Пробива е да се върнеш в потреблението. Това е пробив. Който човек, нали, който в ремисия е това чистото ти време. Когато нали, не употребяваш, когато не употребяваш, нали, примерно аз ако ти кажа, изобщо не ми се пие. Това означава, че в близките седмици съм се напил. Разбираш ли? Даже така работи. След разговор. Да, така работи болестта. Тя през цялото време ма лъже мене, че аз контролирам всичко. Но всъщност аз не контролирам нищо. Аз колкото и да не искам, нали, да пия заради децата ми, заради семейството ми и така нататък. Аз не обичам себе си. Разбираш ли? Моят живот не ми е драг в потреблението. Така, мали всички останали. Това не означава, че аз не ги обичам, нали, като баща или още там, като съпруг или... Да, защото ще ли ти питам, когато зависим казва, че обича теб, дали лъжа? Не, той не те лъжа, но просто болестта е много, много по-силна от всичко останало. От всичко останало в света. Това е смъртоносна болест. 95% от случаите в световната статистика са смъртоносни. Алкохолизм ли е, наркомания ли е, хазартно зависим ли е. Това всичко са симптомите на една диагноза. Зависим човек. И той не е зависим, защото пие или защото употребява наркотици или защото играе. А той пие, употребява наркотици и играе, защото е зависим. Това е огромна разлика, която всички трябва да разберат. Как при теб работеше отричане? Отричане, че съм алкохолик? Много яко работеше, много добре работеше, до последно работеше, даже в трезвостта ми, нали, преди 4 години, когато постъпих в рехабилитационния център. Първите 3 месеца продължаваше да работиш. Аз тогава не пиех, но отричането ми в мен продължаваше да си стои, да ми намила, да ми казва, че нищо ми няма, погледни ги,
Това са измишльотини. Когато ти решиш, тогава ти ще спреш. Както аз съм говорил на близките ми хора. Нали? Когато аз реша, тогава ще спра. За сега не искам. Но не беше така. Мисъл, аз исках, но не знаех как. И в момента, в който съм си ударил дъното, съм си го щупил това дъно, чак тогава разбрах, че аз съм безсилен. Лично аз съм безсилен пред болестта. И ако продължа, тя ще ме убие. Да. Да се върнем към някои дни, в които съм се опитвал да стоя трезвен. Стоях, да, треморите се преживяват. 1, 3, 5, 10 дена преживява се. Нали? Даже в трета стадия няма проблем. Има хапчета, пиеш някакви хапчета, успокояват, защото съм ходил по супер много психотерапевти и психолози. Ходил съм, да, които са ми изписвали хапчета, но това с хапчетата отново ти развива зависимостта. Нали всички знаем, отиваме на някакъв психолог, той ти дава, изписва някакви успокоителни. На психиатър. Психиатър, добре. Бъркам ги. Да, Изписват ти някакви успокоителни, казват ти сега една седмица ще ги пиеш, ще наблюдаваме, после ще дигнем дозата, после ще дигнем дозата, после ще дигнем дозата, после ще ги сменим. За да вдигнем дозата. За да вдигнем дозата, нали, с по-силните и така нататък. Това е отново един вид зависимост. В смисъл, те са наясно, че нашите организми са устроени така, че ние развиваме резистентността към каквото и да е с отрицателна скорост. Разбираш ли? И на нас ни е необходимо да качваме дозата на каквото и да било то. И ние нямаме прак. Прага ни е смърт. Мисъл, ние никога няма да си кажем, майко, това ще ме убие и спирам. Не интересува. Докато не ме убие. Колко хора са заминали? Точно поради тази причина. Защото ние нямаме спирачки, ние нямаме прак, ние не можем да си кажем стоп. Как ти си приел себе си? В момента ли? Как така, как съм се приел? Ти си казал, че когато употребявал, ставал такъв какъвто искаш. Все едно в трезвостта не можеш да приемеш. Дай да поговорим малко, да се обърнем малко към висшата сила. Какво е казал Господ? Обичайте са такива, каквито сте, както аз се обичам. И аз съм се обикнал такъв, какъвто съм. Да, имам проблем. Да, аз съм зависим. Но аз съм такъв, какъвто съм. Всъщност, може би за други хора имам проблеми. Но това съм аз. Аз така съм се родил. Да вземем хора, които се раждат слепи. Те не знаят какво е това да виждаш. Те не знаят как изглежда света. Нали така? За тях това нещо е съвсем нормално. Те са си такива. Или хора без ръце, хора без крак. Които стават слепи, да. Да, които са си такива. Ти нямаш начин да не се приемеш такъв какъвто си, ако искаш да живееш. Ако продължавам да си казвам, не, аз не съм алкохолик, това означава, че ще се срина. Няма да започнеш да живееш реално. Точно, ще започна да съществувам в моят измислен свят, където аз се чувствам уж такъв какъвто съм. А всъщност не, това са лъжливи, нали, едни такива възприятия, които ти, как да го кажа, които те карат да се чувстваш добре. Това всичко е лъжливо. Разбираш ли? Защо човек, който има 50 точки по природата, не става алкохолик? Той отново пие. Някои хора си позволяват да друсат, нали, бяло, чат-пат. Веднъж на 2-3 месеца или лятото там, надрусват се, няма никакъв проблем. Или там пушат едно масенце, примерно. И продължават си живота. Защото при тях от 50 точки с всяка употреба се качва на 55, 58, 60. И те се чувстват мега превъзбудени. И после когато нали, си дойдат на място на 50, те не изпитват тази физическата, тази психологическата нужда отново да го повторят. Но при нас не е така. Ние качваме на 50-60, обаче поспадаме на 30. И изпитваме тази нужда да го направим. Разбираш ли? Аз мисля. Слушам да внимателно. А добре, какво мислиш, че понякога един човек имал, например,
Нямал семейство даже, да кажем. Той израснал сам, обаче не станал зависим, а другия станал, когато имал семейство. Също така, не, бъркаме тук. Виж сега, ти говориш отново за, нали, е станал зависим, но ние не ставаме зависими, ние сме си зависими. Раждаме си така, Не имаш се предвид. раждаме такива, да. Смисъл, тук вече Мгм. много зависи от пътя ти, по който вървиш в живота си, от средата, с която излизаш, нали, от хора, с които се събираш. Мгм. В смисъл такъв, че замисля ли си човек, който не е имал семейство, окей, не употребява алкохол, не употребява никакви психоактивни вещества, но той си има някакви негови неща, които само той си знае. В смисъл, ние постоянно изпитваме нужда да правим нещо. Примерно аз, след като, нали, съм спрял употребата, смея да кажа, че в началото, преди да разбера, нали, нацяло на 100% какво съм, що съм, защо съм, така, аз съм си преобърнал зависимостта, съм си я пренасочил към спорта. Да. Разбираш ли? И за една година от рехабилитационен център, където съм влезнал 72-3 кг, съм станал абсолютен шампион по бодибилдинг в България на мускулеста физика. За една година. Знаеш защо? Защото независимите, когато правим нещо, го правим от до. Тоест, когато сядаме на масата, изпиваме от до, докато не свърши. Когато почвам да тренирам, влизам в залата и тренирам от до, посвещавам себе си целият на процеса. Както в пиенето, така и в тренировките. А ти си имал цел да станеш шампион? Аз съм имал цел да покажа на децата ми, че още съм жив и ма бива. Това ми беше мотивацията. Децата знаят за твоя проблема тази. Естествено, че знаят. Малката дъщеря най-вероятно не си спомня, но голямата си знае всичко и си спомня. Даже, нали, когато идват тук във Варна, за пръв път, когато ни се поправиха отношенията с бившата ми жена, тя ми ги даде и аз съм си ги закарал. Примерно голямата дъщеря много ме разпитваше. Нали, къде си бил, що си бил, нали, ти си бил болен, сега си добре. Аз съм си я водил в рехабилитационния център, нали, защото преди там ходих да дава групи и хората, нали, ма знаеха, ма чакаха така и тя като видя отношението, а защо така те посрещат тя? И обясняваме. Аз съм си открит с нея, с голямата, но тя гледа да не ме разпитва, защото за нея това е голяма травма. Тя виждала много неща, които, дай Боже, нито едно дете да не види от страната на бащата. Нали. Не казвам, че съм посягал или още нещо. Не, но просто да си видиш, нали, Пиян баща. родител, пиян, залян, пада, такова, грозна картина. Разбираш ли? И това си остава отпечатък, за жалост. Как да защитим децата си? Трябва да им се говори. Трябва да им се обяснява. И не да им се говори, че алкохол е много гадно нещо, а да им се обяснява защо. Ти как обясняваш на децата? Обяснявам чрез личният пример. Чрез личният пример, чрез ситуациите, през които сме преминали. И така. Няма нищо по-добро от това да се припознаеш в някой. Примерно както се е случило, нали, в моето възстановяване. Когато съм се запознал с хората такива като мен и понеже преди това съм, както съм казал вече, обиколих доста психотерапевти и психолози и нито един от тях не успяваше да ме промотивира достатъчно, за да се откажа от всичко това. Разбираш ли? Всеки един от тях, психотерапевт и психолог, който знае как работи болестта според медицината, но който никога не е бил в моите пантофи, рано или късно стига въпроса. Добре, човек, защо го правиш? Имаш си деца, жена, бизнес, къща. Защо го правиш? И тук вече се обажда моята зависимост, избухваща и казва, човек, аз ако знам защо го правя, при теб ли ще стоя? Мисъл, си мислиш, че аз не знам, че имам деца, жена, къща, всичко от най-необходимото. Мислиш, че не го знам.
Аз съм дошъл при тебе да ме лекуваш, а не да ми четеш конско защо го правя. Разбираш ли? И това нещо отново ме връщаше още повече, ми засилваше употребяването. Но с хората, които са го преживели, нали, които днес вече са съвсем нормални и водят нормален начин на живот, ти просто седиш, слушаш му историята на отсрещния човек, нали, на отсрещния човек, който ти я разказва, може да го спреш, да продължиш с твоята и ще видиш, че ще имате 99% съвпадения във всичко. С различни имена, нали, съответно географски положения и така нататък. Но смисъла на пътя, който върви всеки един зависим, е един и същ. Какво ти помогнало? В какво? Да останеш чист и да се оставаш чист. Вярата. Вярата? Вярата във висшата ми сила. Защото в момента, в който, нали, съм се срещнал с такива хора и когато съм им задал въпрос как, те не са ми казвали, еми защото имам деца и жена. Не са ми го казвали това. Аз са ми казали, еми аз не мога, аз съм безсилен, само той може да ме спаси. Той или тя, все тая. Тук не говорим за някаква определена, нали, религия. Говорим просто за вяра, за духовността. И тогава наистина ти, нали, като се замислиш, като върнеш цялата лента назад, но то наистина е така. Колкото пъти и да съм се опитвал, колкото пъти и да съм си казал, стига, стоп, помогни ми. Никой не може да ми помогне, освен аз самият. А аз самият съм безсилен. Тоест, аз имам нужда от него. Как мотивираш себе си със спорт? Това вече е друга тема, то направо вече не. Тук няма никаква мотивация. Аз 4 години съм всеки ден в залата. Тук вече е дисциплината. Дисциплината, да. Дисциплина, да. Но в началото, както, нали, бях споменал по-рано, това ми беше най-голямата мотивация. Да покажа на децата, че аз съм жив, че аз съм добре, че аз мога. И най-големият ми кеф беше тогава да ги видя сред зрителите. Да бях на сцената, да, нали? И малката да ми кричи, давай, тайти, давай! И това беше най-големият кеф. Това най-щастливият момент ли? Това е наистина най-щастливият момент. Да. Добре. Какво можеш да пожелаеш на нашите зрители? Какво мога да пожелая? Мога да пожелая на нашите зрители да не забравят, че живота е един. Просто да се обичат такива каквито са и да са искрени със себе си. Когато сме искрени със себе си, сме искрени с близките ни хора и с всички останали. Най-голямата грешка, която правим, е да лъжим себе си. Всеки момент, нали, всеки път, когато лъжим от срещния човек или не сме искрени напълно достатъчно, ние не сме искрени със себе си. Трябва на първо място да сме автентични. Автентични със себе си. И всичко останало ще споря. Да, това е смелостта да бъдеш такъв какъвто е и да Точно. живееш такъв живот, какъвто искаш. Добре, благодаря, че бяхте с нас и до скоро.